Здравейте на всички в блок 7, аз съм Про и днеска при мен няма никой. И да, това е Minecraft. Let's play Minecraft, нямам по мен items. Let's play Minecraft епизод 7 мисля, че. И сега ще игра обаче за дефолт теж пака. Защото така. И ей го. Значи не е било пораснало. Добре. Значи, сега ви казах, че в този епизод ще направя фермата. Сега ще почвам. Така ще направя. Омага! Да, не съм свикнал. Така ще ги правя, защото ми е по-фешен лесно. Сега ще взема това цвете. И ще го държа. Държи цвете. Куки монстър, държи цвете. И така. Какво ви кажа? Новито. Да. Аз всъщност не знам какво да ви кажа, да е. Защото няма какво да ви кажа, да е. Какво да ви кажа всъщност? Да, днеска имам тест по география. Да, сега ще обясня защо не съм с мен айтемс. Защото аз не ги ползвам често и реших да си ги стрия, защото просто не ги ползвам. И така, просто реших да ги стрия, защото не ми трябват и няма да ги ползвам, разбира се. Защото много правя клипове, като ме гледате с туменете, не си ще си казвате, бъде читера. Аз не съм против тея, които ползват тумени айтемс, просто не ги ползвам често, като оцелявам. Защото не съм слаб. Сващате. Така, сега ще я довършим тук с таклата, да ги сложим. Ей, епик, идем. Така. Стават 1, 2, 3. И един фенс гейт ще си направя. Трябва ми малко от 4 точно. Така. Сега тъй. Йо, братото. Пръчки. Кем 3, 5. Една, оставам. Така. Готово, фенсгейт. Сега слагаме пръчката в тук. И воден план с... Чакай да ги направим така да е по-фешън. Сега. Отидем да го сложим. Звучи звук. Страх на мен. Базик. Печката. Така. Да, това със сигурно ще стигне. Яре, ще оставя да се пече, за да имам повече. Те са го махнали хир, правим още от 1.6. И не вярвам в хиропрайн, защото не съществува. Всъщност не съществуваше, да е на господи. Е така ще го направя. Да бъде смекси секси. И две цветя. Ето и сега взема. Тъй, не знам защо, но
Почнах я за кан тъкат от геймърите. Нещо гърлото му боле. И там има една путка. Майко! Мале. Той е брутално. Вас скоро ще ви размножа, само трябва да взема уид. Сващате, нали? Е, яй, ти е путка. Така. Я те е путки. Съжалявам, че говоря така. Просто манерват, защото вижте какви са мигири и разни. Я те! Че бах ти бърни. Аре, излед. Чаре, дуйте се, бе, гумна. Яд. Аре, сега стойте при мене. Обичате, но знам, просто... Яд те. Така. Не, гумно! Яве! Гейт. С тако. Ще зелената и пътка неща си. Сега ви затварям. И ще помислите на поведението си. А, махайте се. Сега ще заспа. И ще си украса къщата, като им взема вълната. И тук има майна в мене. Cheers. Аре, идвам путки. Така. Чайте да се стрижа. Хоп. Ти си стригана. Хоп. И хоп. Ще звъна. Аре, путки. Давай. Сега с тази звъна ще си направя картини. Обаче... две картини с тези стикове мога да си направя, защото са точно толкова. Ето, дори ви показах. Ето, така се правят картини, ако не знаете. Така, ще сложа една голяма, обаче. А така, и е тук, на гигантска, е така. Чете, ето те ще направя, за да е по-смекси секси. Така да взема уит и да размножа няколко педачета. Така, отка неща съм смутана смъртоносна. Така, тук. И тук. А, и там са проснали още като гледам. Така че... МАЛЕ! Фейл. Така. Чакайте. Путки. Влез на порно. Те путки само са тупат. Я... Ти и ти. Ти яже! Гумнац. Бе на майка ти козлето. Чайте да го стриже. Аре, ти там е. Но. А, така. Пажи пребе, късно ви казвам. Марете! Само ядете! Дебелаци. И ти? И какво стоиш тук, бе? Говно нещастно. Я, бе, козле! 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 Гледа се. Епик. Мил. Аре.
Ты злой зритель. Ты понял, зачем я махну, и вообще не вернусь с ней. Так, а. С вами выйдет только... Бум, чё, сожжет тук. Чё это на-на-на? Бум. Бум, некогда, дина мира. Бум, мил, шок, зима. Так, а. Козлета. Слагам го ето тук и сега с този бон вътре ще направя бомбия. Съжалявам, ако говоря твърде силно, просто виждам, че в другите епизоди не сте ми чули много добре и за това говоря толкова силно. Няма смисъл сега да го спирам епизод, защото... защото... не знам. Просто... Какво да правя? Аз... Давайте ми идеи какво да правя, но... Да бъде нещо за начинаещи, защото това все пак е седми епизод и наскоро се преместих в тази хубава... Свешен. Вижте ми главата. Опа-да! Опа-лаба, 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 кот. Добре, ми... Фудро ви кажа. Ти нещо друго искаш ли ти кажа? Чайте да бъде дисам една от овцата. Родите къде бяха? Той. Една овца ще бъде дисам в синьо. Ако не знаете, с лапи с зули може да го дисате. Явате. Не. Хоп. Ти си готова. Мале мърде! Чакайте са. Ми аз ще махна, а вие какво? С мен ли? Пътно нещастно. Мърш от долна! Е сега е приба. Сам ти да си ми засмачка в градината, пътно нещастно. Мърдайте! Аре, пута. Аре! Ли са ми отворени? Тома. Сега заради една овца трябва да ви пуда ти сервистата. Така. Значи... Държи здраво. Е така. Така. На три. Едно. Две. Три! Така. Значи, вие много избързахте. И сред вас. Къшо е. Така. Ай. Сега някак да само ви кажа. И ти не порасна! Всеки порасна! И тъй като този глас много ми се отваря. И ще да си върша работата, то го щупя! Съм най-лудия геймър. Просто мисля, че съм в криза. Криза е хора. Просто тия мангали неща да са послушни. И ми... Стигайте вече.
Май Бог ги е наказал. Ха! Добре. Кво друго. Чай да ги острижа. Малко синя вълна да взема. Е, мерси. Вместо добри пътки. Махи се! Гумно. Чакайте са. Ще направя, че за... вълна. О, мама, прави си снимка. Добре. Само на... Бог пука. А въпреки, че не вярвам в него, ще направя двоен смотан чест. Хоп. Та-дам! И така. Значи, взем вълната. Ето, от тук. Слагам чиставитите. Ето. Тъй. Слагаме. Хоп. Слагаме. Хоп. Мина. Ми кака ли ти, бе? Яше! Какво ма гледаш, бе? Пидо. Аре, пейте се. Аре, махе се! Попа се заклещи. Пък нещо със фото направи бъна. Така. Значи... О, Боже. Не се бете. Така, аре, всички ли излезнахте, гумна? Всички излезнахте. И вижте какво направихте, бе! Мара да ви сера в устата, бе! Мара на... сера! Махай се, бе! Гумно! Махайте се от тука, бе, гумно! Аре я, тука! Е така! Е са! Аре, идвайте всички тука, бе! Е я, тю е пешо! Я, бе! Я, бе! Показвам ти го, това говно! Аре, идвайте тука! У нас гумната, тук други ски. Идвайте веднага, бе! И ми се правите на пешовските, бе! Кво ма гледате, бе, гумна? Заради вас видяхте ли какво стана, бе? Цигани нещастни, смутани, долни, пъртки, начини. Иначе, шо си толкова отворни и ще размъжу още. Разбрали, бе? Пешо. Размъжай се, бе, бък. Така, значи, на три. Но, чакайте да си нареду. Така, на три. Но, две, три. Аре, излезте, нали си натворени. Аре! Гумно, гумно. Ще изгледате ли? Какво ви казвам? Аре, махайте се. Не виждам, щом така се излизате, аз така ще направя. Аре, пешо мангалски. Ще наричам пешо мангалски, разбрали? Пешо мангалски. Тъй. Гарманите се събуждат. Аре, кръца! Аре, пешо, мешо, кишо. Кришка, кришка. Крипър! Мислях, че съм написал! Умри! Аре!
фотка, но ще се смотря на. Виж какво направи. Видяй какво направи. Гумно. Фотка. Ами да, станаха фейлове в този епизод. Мисля да го спирам, защото... Адай се. Познайте защо да го спирам. Заради... Е, то пешо и то пешо. И оня там пешо. Защото... Е, сега ще изведа армеше. И я съм го прибил. Така. Приспахме. Ще взема този човек. Ще направя ето това. Ще направя ето това. Ето това. Ето това. Ето. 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 И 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 тъй, и тъй, и тъй. Аре сега не се фукайте. И тъй, тъй. Торч хаус. Добре. Fucking gold. Не съм видял. Вау, супер, еф. Ето тук че да зарудите. Остави. И тук айрада. Добре, това беше клипа, да не ви харесва и да... Виждаме. Да. Чао. Чао.